Можете ли да ни се представите откъде сте? Ние сме от село Маринка, училище Христо Ботев. Се казвате? Аз се казвам Маргаритка. Надя. На колко години сте? Аз съм почти на 7. Аз съм на 10. На 11. 8. Хареса ли ви в нашето училище? На мен ми хареса много. На мен беше интересно. И на мен ми хареса. И на мен също. Какво очаквате следващите дни? Ами аз очаквам да отидем в някоя горичка и да се разходим. Очаквам интересни научни неща. Очаквам интересни неща. И аз също. Добре дошли в нашето училище и приятни слънчеви дни. Благодаря.